Това е много готино, страшно. Тая така ми движи на 30 и като разбърсвам на 50 викам, моля, ти вика си на 43, 4, 5. Викам, нещо се излагала, викам, Това не съм добре изглеждал. батници? Не успехте, ма. Перфектен батници. Горе. Изглежда добре. Да. Запазни. Аз ако косата ми беше бяла, тут вече щях да мина за младеж. Неща са бойдисвам, нещо не е. Венци, какви аперкати ти вкараха долу. Пази се и корема. Браво. Венци изпадна в глуха защита направо. Аре, не свърши ли този рунд? Не свърши ли рунда? Айде!